приятели, мили момчета и момичета, идва един изключителен момент и това е нашето пожелание за на добър път. Нека обаче първо да отдадем онова призвание на тези мили деца, които са държали ръката ви, които са ви помогнали да стигнете до тук. Имам честа да поканя госпожа Рени Митова и госпожа Теменушка Минова, директори на частна профилирана гимназия в Председателната Европа, които днес изпращат първият си диплом в гимназията като директори. Истинско признание към първата учителка на част от учениците в нашата гимназия. Госпожо Великова, заповядайте. Моля ви аплодисменти за Дима Николаев учител. Аплодисменти, деца! Колеги, чакам учителите, които са преподавали тази година на 12 клас да се качат на сцената, може да започне труд. А сега на най-специалните тази вечер, 12-ти клас. И кой каза? Не чувам! 11! Имам честа да поканим госпожа Пушкарова с нейния 12-ти клас. Те ще следат от тази страна тържествено. Моля камерата да ги заснеме. Моля ги на снимки. Заповядайте, госпожо Пушкарова. Моля за аплодисменти. Искам да благодаря, разбира се, на нашите учители, че ни изкараха през този труден период. На някои, които само от 8 до 10 клас и на други, които цели 5 години сме заедно. Най-вече нашата класна госпожа Пушкарова беше като наша майка. Грижеше се като наша майка за нас. Глезеше ни с бомбони и се грижеше за здравето ни. Но и ни путаше, колкото и желание ние да нямахме, тя ни путаше и ни караше да сме успешни хора. Както и на госпожа Рени Митова и Теменушка Нинова, че бяха отзивчиви, когато се нуждаехме от тях. При кандидатстването в университет, те веднага помагаха колкото и сложен да им беше и колкото и натоварени да бяха. След което искам да благодаря и на приятелите си.
Сега, може да ви отекча с няколко имена, но е много важно да спомена Алекс, Теди, Андрея, Рея, Миши, Зъмзи и дори от по-малките класове. Мия, Ния, Диви, Мари, Крис, Филип, Копето, Елипозат Пиоританен, Антонио и много останали, за които сега не се сещам. Осми клас! Зара и Цвети. Да им благодаря, че през цялото това време направиха престоя ни в училището забавен, че направиха тази пиеса, на която ние много се забавлявахме. И накрая най-важното, благодаря на госпожа Амзина за организацията на някои обостри от първи клас. И сега ни създава тези прекрасни спомени и моменти. Благодаря ви. Мен ме е много срам да отида в центъра, затова просто ще пристъпя напред.
Моето послание... Моето послание тази вечер всъщност е за учениците, които остават след нас. Но първо искам да благодаря на абсолютно всички учители, които ми помогнаха да се докосна до магията на знанието. Тази магия не е много лесна за откриване. Тя е съвкупност от цялата посветеност на учителите към нас и от любовта им към своя предмет. Така че, моля ви, скъпи ученици, опитайте се да усетите тази любов на учителите към техния предмет. Искам да разберете чувството, което влагат и желанието им да предадат нещо толкова ценно за тях, на нас. Изпитайте радостта от чувството на удовлетвореност от личния им принос и се опитайте да оцените знанието, което ни дават. Благодаря ви, учители! Само по този начин, мили ученици, ще можете да се потопите в магията на знанието и да видите ползите му. Добър вечер! Благодаря ви на всички, че сте тук. Искам да започна с това да благодаря на моето семейство, защото без тях аз реално нямаше да съм тук, без те да ми дадат тази възможност да уча на тази гимназия. Искам да благодаря и на моята приятелка, защото тя е най-голямата ми приятелка. Винаги ми е помагала във всички начинания. Искам да благодаря на целия екип на образователни технологии. И да благодаря на госпожа Пушкарова, която в който и момент да й се обадим в денонощието, тя ще ни вдигне. Без значение почивни, ваканции. И искам да благодаря и на госпожа Амзина. Ако някой от вас е бил на презентирането, госпожата каза, че аз съм израснал още от детската градина пред нея и през всички години ми е давала много възможности, както презентирането, личностното развитие, говорене пред публика. Така че, госпожа, това е за вас. И за последно искам, който е вярващ, да благодари с мен на този над отгоре, който ни напътства и никога не ни оставя да се сблъскваме. Благодаря. Добър вечер. Аз се казвам Петър Иванов и излизам на сцената най-вече да благодаря на семейството ми там горе, което ме е подкрепило през всички тези години. Не знам как, но продължава да ме подкрепят. Искам да благодаря много на екипа на образователни технологии, най-вече на нашия клас на ръководител Мария Пушкарова. Благодарим ви, господи, за годините, в които така и не се отказахте от нас, не знаем как отново. С толкова много препречки и лакости, които нашата хубава компания правеше. Благодаря ви много. Благодаря ви на госпожа Амзина. И едни момчета от нашото от клас, искаме специално да говорим на госпожа Милена Савова, която по-малко от година ни показва, че може да има учител, на който да имаме една огромна вяра и подкрепа през цялото това време. Се много радваме за този учител, госпожа, моля лайка. Че ме изтърпяхте с всичките ежедневни тестове.
пожелавам ви на добър път и успех от все сърце. И на всички вас, скъпи родители, скъпи деца, да имаме все такива деца и само напред и нагоре. Благодаря ви. Така, здравейте, казвам се Стефания Благоева и съм от 12-ти А, Б и В клас едновременно, както много от нас. И поем дежурството от госпожата, така че клас ни, клас мирно, нали така? Така, както госпожата по физика изисква от нас да се правим пищови, така и аз, както виждате, заставам с моя пищов пред вас. Госпожо Кюпчинска, позволява си да открадна от вашето послание, че преди 5 години пред зала Люмьер не подозирахме, че Бог ни се усмихнал, дарявайки ни с вас. За нашата среща бе определена от съдбата. Благодарим ви, че тогава поехте нашата ръка и я държите и днес при последния ни училищен звънец. Госпожо Пушкарова, един от стожерите на гимназията. Благодарим ви. От вас научихме най-важният бабин уред – хулката. И че мястото на раницата е в шкафчетето, нали така? Благодаря ви за всеки спорен въпрос на пълните матури. И съм сигурна, че в петък вашия глас ще получи все така звънко в главите ни, пред всеки въпрос, който ни затрудним. Госпожа Нинова, къде сте? Така. Така и не научих името на Денис, нали? Денис или Денис? Благодарим ви за всичко. Сигурна съм, че всеки един от нас сутрин, като си пие кафето, ще се мисли за формулите на синус и косинус. Благодарим ви за всички изписани дъски по време на пандемията. Биология, и не биология, така. Нашия скромен плюс потен колектив от Бърдас изказва искреници благодарности, че ни карахте по пътя към страшните кандидат студентски изпити. Госпожо Митова, когато за първи път видях абитуриенти в училище, чух, че ви наричат майка Тереза и в годините разбрах защо, но това все пак не ви попречи да ни давате по изпитвания не по-кратки от 4-5 страници, ще ги помним. От учителите по физическо възпитание и спорт разбрахме, че 400 метра няма как да избягаме и няма как да скочим за норматив. Господин Манчолов, който предполагам, че е в залата, не го виждам, той ми научи, че аз трябва да държи молива и че на всичко е да. Също така, благодарим на жените, които се грижиха за уюта и чистотата на гимназията и оправяха щетите ни без да се оплачат нито веднъж. И госпожо Азна, връщам се към вас, защото вие сте двигателят на тази добре смазана машина и вие сте пример за всеки ученик, родител и учител. Благодарим ви, мили учители, всички, които сте днес с нас и онези, които отидоха да прегръщат нови предизвикателства. Всеки един от вас се постави на една летва стълбата ни нагоре и вярвам, че годините ще се виждаме, ще се гордеете с успехите ни и един ден ще ни чакате на върха, нали така? Изненада за всички вас. Oh,
мили момчета и момичета, благодаря ви, колеги. Такава обич не бяхме получавали скоро. Благодаря ви, мили деца, за прекрасните думи. Благодаря на Стефи за това, че изля чувствата си, обичта си, наистина по начин, по който ние учителите обичаме да се чувстваме. Благодаря ви. Нека първо, преди да отправя към вас, мили деца, моето послание, искам сърдечно да благодаря и да направя дълбок поклон пред всички вас, уважаеми родители, за това, че вие ни се доверихте, за това, че ми поверихте вашите мили деца и днес сте тук с тях. Мили деца, вашите семейства ви доведоха при нас, а днес вие доведохте вашите семейства. Бъдете до тях, бъдете винаги до родителите си и не забравяйте, че те са тези, независимо, че по някой път ние родителите дразни. Това са хората, които никога няма да ви предадат. Искам да благодаря изключително много, моля аплодисменти за вашето. Оная магия на образованието свята. И не случайно ние сме там под техния покрив. Благодаря ви. Нека Бог, нека крайно със силата на парадите, който те поставиха, да пази всички вас, мили деца, и вас, останали ученици, които сте след тях в нашата гимназия. А сега ми позволете, мили деца, да ви кажа само няколко думи. Вие видяхте днешния последен час по личностно развитие. Мисля, че разбрахте посланието. Във всеки един от вас, мили деца, ако сложите ръката си на сърцето, сложете ръцете на сърцето. Сложете ръцете на сърцето. Там, мили деца, е вашият малък принц. Вашият малък принц никога няма да ви остави. Там в сърцето, мили деца, е вашето дете. Онова дете, което е гледало с онези очи на жажда към живот, на мечти, на искреност, на чистота. Не забравяйте, че когато ви е трудно, имате много важна подкрепа. Вашите родители и детето във вас. Аз ви пожелавам от сърце много вяра, много дразновение, много смелост. Бъдете бунтари, вземете свободата в ръцете си. Но знайте, че тази свобода е отговорност и тази свобода променя света, а вие го можете, поколение Z, напред и нагоре. И сега, нека не трябва, моля музика, мили деца, вие ще тръгнете по света. Дали малко ще учите в България, дали ще отидете в чужбина на специализация или някой още от септември ще отидете, не забравяйте България, не забравяйте тази свята земя и нейният символ – българската роза. Моля, колеги, директорите имат уста да ви я подарят. Музика!